Добър вечер на всички. Дайте сигнал в чатовете, че чувате и виждате и започваме. И така. Днес е сряда, 1 юни 2022 година. Ще направим комплексен анализ на седмицата. Да видим какво ни предлагат основните валутни двойки и някои други финансови инструменти към този момент. Така. Еврото след реакцията от миналия месец, този месец тук сега вече от горната част на този диагонал, от долната част на този диагонал отскача. Ако цената продължи надолу, ние знаем тази линия на подкрепа, но да видим как е на по-малките графики. Нисходящия тренд все още е в сила на седмична графика. На дневна имаме интересна ситуация. От една страна е този клин, който на седмица също така може и да се види, но по-скоро клина е на дневна. Тук е най-добре оформен. От една страна е този клин, от друга страна имаме някакво начало на оформяне на диамант, така че ще наблюдаваме да видим клина на тей профит едно е изпълнен идеално. Евентуално ще опитаме да се включим на тей профит Б. Не правим препоръки, тук знаете, само обменяме идеи. Така, на 4 часа имаме тук един клин за продажби. Ето това е Take Profit 1, Take Profit 2 ни довежда до това ниво. Да, е така разделено, нека да са. Сериозни така нисходящи импулси в последните часове навсякъде, т.е. възходящи за долара и нисходящи за другите валути основни. Гледам среброто и златото как стоят. При тях е по-различна ситуацията, както и при йената. Всичко останало е отива на увеличаване на цената на щатския долар. Така, така че тук този, освен на този клин, имаме и един диамант. Сега тук трудно е да се включи човек. Аз лично тук не успях, но клина се получи както тук, така и при паунда ще видим по-късно. Така. Швейцарския франк на месечна графика тренда е възходящ, на седмична също възходящ тренд. На дневна имаме корекция, сега сякаш отново се появява този възходящ тренд. На 4 часа тук се изпълниха тези глава и рамене, за които говорихме миналия път. Така поне си мисля, ако не е било миналия път, е било с някой от вас. Или на някакви други вебинари, но така иначе тези глава и рамене се изпълниха. След това тук тръгна изходящ тренд, даде трета точка тук някъде. И след това се оформи трендообръщащата фигура, която е глава и рамене, но много лошо оформена, така че повечето от вас правилно се въздържаха да я търгуват. При паунда нещата са подобни на еврото, тук обаче имаме някакъв опит за нов минимум да се получи. На седмична графика тук нисходящия тренд все още продължава след тази корекция. На дневна тук трета точка по тренда, за малко не можахме да вземем, но тези сериозни линии тук попречиха. И сега
Възможно е да се оформят глава и рамене за покупки, като това тук сега да бъде ей така някакси нагоре, ако тръгне цената, ако направи дъно, да очертае главата и раменете. Но като цяло все още е в сила нисходящия тренд. Тук е интересно, ето го този клин, който тук се вижда сега. Доста дълга е целта на клина, така погледнат. И някой ето от тук така само го взимат. Така е, нали, е минимален, той се изпълнява някой тук още мисля. И какво? И това е. Тук нещо друго имаме. Мисля, че е това. Да, сега тук има и глава и рамене. Ето така, но вече изпълнена. Това е тук, това е импулсно движение надолу. Аз лично не съм го хващал. То в момента, в този момент става още по-силно. Ето го тук на часова графика как изглежда. Така че тук е това. Тук имахме и някакви, ето тук флаг. Флаг и още нещо имаше. Ето тук този, да, това исках да откопам, забравих, ето този диамант, той все още не се е изпълнил, иначе така добре тръгна, но ето до тук стигна, разбира се, ето тук имаме линия от по-главна графика, така че това е по отношение на този диамант. Тези, които от вас все още имат сделки, вече нали, цената приближава нулата, ако не са затворени, може би е време просто да си затворят тук сделката. Не знам какво се е случило, някакво събитие може би фундаментално. Някой ако се знае да каже, но това е положението. Японската йена продължава възходящото си движение тук на месечна графика, на седмична. Това, което наблюдавахме като клин, може би тази седмица ще даде вход на дневна. Какво имаме? Дневна. Тук имаме един възходящ тренд, тук е един диамант, сега се оформя. Тук имаме двоен връх с супер откъстеновки, те са изпълнени. А това какво е? Да, това е глава и рамене. Ето тук. Глава и рамене. Аз казах диамант, ама всъщност няма диамант тук. Може да се вземе като диамант от тук така. Това да е първа точка, това да е трета, но по-скоро това е просто едни глава и рамене, които за сега не се изпълняват и не стигат. Така, на 4 часа. Тук ето това е двойно дъно. Така погледнато. И това е тук друго, аз лично не виждам. И този триъгълник се изпълни, за който говорихме. С някой от вас мисля. Тук е този триъгълник. Така добре се изпълни. Йената е такава валутна двойка, където има най-много триъгълници. Така, стигаме до Канада. На месечна графика цената е хваната ето в тази нарастваща консолидация, този нарастващ или как да кажем възходящ, по-скоро възходящ клин. Възходящ клин на седмична. Ето тук малко така повежливо беше този клин, който пък нали, даде вход от тук и на повечето от вас топовете бяха ударени някъде тази реакция тук в опашката. Клина по-добре е тук на месечна графика, сега на седмична също се наблюдава, но не знам, по-скоро на месечна графика изглежда просто по-добре. На дневна имаме да кажем изходящ тренд, тук глава и рамене, целта е още много далече, но е време за една нормална корекция, която да ни даде и нещо като трета точка сега. Този тренд. На 4 часа този клин мисля, че се е изпълнил до тук. Не е. 80 пипса. И да.
Може да се каже, че се изпълнил 77. И продължава нисходящия тренд. За сега. Само да хвърля пак едно око тук на графиките, как върват нещата, дали този импулс продължава, за сега продължава. Така, при Австралия на месечна графика тук все още се движи този коридор или в това ветрило, но както и да го наричаме, ето в тази област се движим. Тук имаме една линия, която даде целта тук на този какво е това диамант. Всъщност, ако е за диамант, това целта е ето тук. Ето тук е целта на този диамант. Така че за сега очакваме да видим дали ще се изпълни. Тук, разбира се, ще търсим нови входове на по-малките графики, ако разчитаме този диамант да се изпълни. Тук много линии, малко объркващо, но ето тук имаме климове, първа Take Profit 1 тук и Take Profit 2 тук. Ще видим как ще продължи това. Също и тук, така, ако стоповете са били много близо, тук стоповете са ударени. Ако е останало нещо от сделката, разбира, защото знам, че повечето от вас прибират всичко на Take Profit 1. Сега стоим тук на дневна графика. Трета точка, четвърта точка по тренда. Но този тренд сякаш вече е приключил. Особено след като излезе над тези нива, тук на тези диагонални нива. Ето така по-хубаво се вижда. Имаме един много тънък възходящ тренд канал, който може би на 4 часа. Да, ето тук на 4 часа доста по-добре стои. Тук какво имаме? Това какво е? Диамант, който се изпълни в крайна сметка от това, което говорихме миналия път. Тук сме били миналия път. Тоест диаманта е бил така по-оформен, но входа е дошъл ето тук. Това е входа по диаманта. Едни много добри 1100, да кажем 160 пипса, с много хубав къс стоп предоставени от пазара. Много, много добро представяне, така традиционно добро представяне на Австралия. Но в Зеландия и там нещата са доста добре. На месечна графика цената миналия месец задържа тук. Сега ще видим този месец какво ще направи. Наблюдаваме на седмична тренда е нисходящ по този начин. Сега преди тук тренда мисля, че беше по друг начин го виждахме, но каквото и да е било, мисля, че сега в момента това е тренда. Аз очаквам цената да тръгне нагоре, но тренда е нисходящ, имаме сега нисходящ импулс и това до момента е просто една корекция, която беше в последните, миналите 2 седмици. На дневна тук тренда също все още е нисходящ, като сега според мен линията на тренда е по този начин, но не знам дали е така, не мога да бъда сигурен. Тук сега ще бъде много удобно, ако се оформи една глава и рамене за покупки. Ще бъде прекрасно, така по този начин. Това нещо. И така разчитам да се получи тази работа. Така че тук ми трябва едно дъно и да може един нормален възходящ тренд да тръгне. На 4 часа възходящ тренд отдавна вече, тук бяхме миналия път. Тук вече се беше изпълнил ето този диамант. Сега имаме някаква трета точка под тренда, но много смахнато стои този тренд. Не бих се хвърлял там. Така, на месечна графика имаме ето този триъгълник, който почти се изпълни. Сега някои го броят и за изпълнение, може би с право.
След това корекция до водещото рамо на триъгълника и сега този месец плахо-плахо да оформим едно дъно. За сега това е. Нищо не можем да вземем до момента. На седмична графика. Тук сме вътре в рамките на месечния триъгълник, така че тук вътре не е много добре да гледаме, но ето така, тук имаме и една трета точка. Това забравих да кажа, имаме в момента трета точка тук. По този триъгълник, както и линията на канала. Ето така за сега. Да, дневно тук имахме двоен връх, това си го спомняте, нали, много дълго го говорихме, защото задържа тук и се чудихме какво ще прави. Някой тук го взеха и като глава и рамене, както и да това е минало. Това е, да, това е целта на двойния връх, който си изпълни. И сега тук държим, общо взето задържаме и очакваме цената да намери посока. 4 часа, третата точка ето тук. Стопа, надявам се, че ви е издържал, защото е нормално да навъзваме този стоп. Така че, ако тук сте пуснали покупка по тренда, все още би трябвало сделката да ви е налична. Така, среброто, моето любимо сребро, тук оформя този триъгълник за сега, който миналия месец беше отворен. Той беше отворен този триъгълник. Той спокойно може да стане и на клин, ето така. Аз не би го търгувал като някакъв връх, множествен връх или каквото и да е. Тук имаме и супа от костенурки, все пак, която очакваме, ако се изпълни, да доведе цената ето до това ниво. Но много силни нива отдолу и така, фундаменталната картинка е, нали, една такава напрегната. От друга страна, сега тук няма как да не кажа и тия неща, нещо, което рядко правя. Чакайте, че тук нещо ми пишат, че не се вижда както трябва. Да. Тук на едната от групите съм споделил грешния прозорец. Сега ще ви споделя правилния. Извинявайте. Ще може да гледате на запис. Надявам се, че записът ще излезе до 17-18 минута. Съжалявам. Ако сега вече би трябвало да виждате. Да, съжалявам. Така. Така какво? Сега, тук този клин, който е който може спокойно и така по този начин да се сложи един клин. Аз лично не бих си играл за продажби. Разбира се, тук така погледнато имаме един нисходящ тренд, така малко, ако си затворим едното око. Но за сега този пробив за мен не е достатъчно категоричен. Ето тук, след като потвърди прямо с тест този пробив, може да се мисли за евентуални, за търсене на евентуални сделки на продажба на по-малките графики. Тук също нищо интересно за мен е. На дневна този нисходящ тренд, той си продължи много хубаво. И сега, може би, е време да свърши или пък да продължи след една по-дълбока корекция. Ще видим. Ще видим как ще. На къде ще тръгнат нещата. На 4 часа, тук възходящ тренд, трета точка много добра. Тук и други неща, нали? Глава и рамене. Говорихме миналия път, която не се е изпълнила още. Даже до тук. Не се е изпълнила, стопа обаче е съхранен, ако не сте го местили много. Така че валидна сделка имаме тук по глава и рамене. Добре. Да видим, айде турската лира. Турската лира тук, общо взето, е в един възходящ, така, едно възходящо постъпателно движение, може би до
следващото ниво на съпротивлението до тук, но няма нещо, което да, освен по така сделки, свързани с търговски стратегии, свързани с хаоса, аз тук лично не виждам какво може да се извади. Добре, евро-йена е интересно на дневна графика и на 4 часа, значи тук е ни глава РМН, те тук вероятно стопа е ударен. И тук сега се оформяше, вече не, този клин. И тук това да се отработи като двойно дъно, общо взето за 250 пипса, точно са изпълнени. В момента пазара прибира печалби. На 4 часа нищо интересно. При паунтиена горе-долу същата работа, но тук стопа е съхранен. Стопа по главата и раменете, казвам, за продажби. Междувременно, тук някой може да види глава и рамене за нагоре. За сега пазара го разпознава като двойно дъно по-скоро. Че даже май няма и да се изпълни, нали така, като го гледам. Това е и тук един. Имаме един клин, такъв огромен клин, който ето и тук е целта. А това какво е? А това е по главата раменете, да. Техническата цел е на 152-62, някъде тук. Но този клин, той до половината тук дойде. За сега той също е вариант тук. Така, имаме ситуация и за нагоре, и за надолу. Аз лично тук съм по-скоро за надолу. Просто така съм взел сделките, но знам и хора, които тук са изтърговали този клин. Само, че този клин 1, 2, 3, 4, 5 точки. Да, да, всичко е коректно. Okay. На 4 часа тук имаше нали, някой дяглава е не за нагоре, дори е така някакси. Аз лично не. Какво е един триъгълник хубав за нагоре, който се отработи. Някои тук гледаха за триъгълник надолу, но по-скоро нямаше такова нещо. Ето тук е триъгълник за надолу, но с недостатъчно точки не оформен, така че няма такава работа. Добре, да погледнем на другата група. Там има известно раздвижване. Колегата, който наблюдава е в Австралия, го виждам тук в момента, така че няма да го поглеждаме. Ето така. Да видим петрола какво прави. Петрола е един възходящ тренд. Тук започнахме с глава и рамене, които изпълниха ето до това ниво, ако се сещате. Точно в вчерашния ден така хубаво се изпълниха. А това какво е? Това е ето тук. Това триъгълник, ама 1, 2, 3, 4, 5 точки тук. То триъгълник, ако аз така съм го сложил, това е много груба грешка. Няма достатъчно точки. Но може да се вземе и като клин. Дава, е окей. Но по-скоро такъв триъгълник тук няма. Не знам, аз ако това съм го казал, понеже много рядко поглеждам към горивата, това е грешка, ако тук сме говорили за триъгълник. Триъгълник може, е така с едно голямо приближение. По-скоро не. По-скоро не. Това ще си остане просто едно ниво тук. Добре. Биткоина той позадържа, нали, тук малко живна, стигна до 29 000 и сега тук задържа. Има сериозна линия този диагонал, този дневен тренд, който го притиска. Я да видим само тук на месечна как стои. На месечна това е супер от костенурки тук. Тя е изпълнена целта. Тъй като е изпълнена, дали, общо взето пазара няма повече ангажименти, поне които аз да виждам. На седмична, тук това като клин се разглежда. Месечна вече не може да се вземе, но много е смотано. Така че тук нищо. Нищо. Един тренд надолу с заклиняване. Ето това е тук долното рамо на нисходящия клин. За сега имаме недостатъчно точки.
Ще чакаме. Това е целта на този влак, която е изпълнена на практика. А това второто какво е? Не знам. А това е какво? Не знам. Това не знам какво е. Не си спомням добре. Тук е това. И сега на дневна имаме едно задържане. Чакаме да видим какво ще стане. Набързо да видим Етериума. Нищо интересно при него. Продължава падането на нисходящия тренд. При Лайткоина също нисходящ тренд, но това задържане, което е при биткоина, тук е така по-очевидно. Сега сме ето на тази линия на канала, общо взето. Тренда е надолу. Сякаш продължава падането на криптовалутите. Индексите, американските индекси са в един нисходящ тренд след една хубава корекция. Тук Dow Jones, S&P по същия начин, само че тук е, за разлика от тук, S&P оформи така някакси по-силна реакция. Не, това не е. Няма тук, това не е двойно дъно. Сега да не го обясняваме, но това не е. Нито пък е сукупко стъмъшки. Защо ще ни кажете за домашното? Така че това е при S&P и при нас DAC, може би корекцията, поне така на мен ми изглежда, е най-дълбока. И, това е долу също е на тук, ако тренда е пробит, тук по-скоро не е пробит. Тук си имаме типична точка на тренда. Даже, да, тук това се е изпълнило. Това сме го видели като диамант, който мисля, че си е изпълнил, а някой тук, ако го е взел като глава, не, пак си е изпълнил и затова е тази дълбока корекция. Добре, нали, толкова. Толкова по тези. И това е общо взето за днес. Нещо да има да кажете, да се похвалите, да попитате. Няма, да, не може всяка седмица големи печалби, има и моменти, където пазара трябва малко да си почине. Това е. Това е, да. Окей. Окей. Да, точно така. Хубаво. Това е за днес. Приятна вечер. Успешен трейдинг. Чао до следващия.